Намираме се до парк Дела Гранде или най-големият парк в град Женева. Паркът е доста голям, казват, че около 200 декара и в него има много голяма вила, както и някакви розови градини, паркове, детски площадки и всичко необходимо за отдих почти извън града, но в същото време в близост до града. До парка се стига с градски транспорт или с градските лодки, които се движат по самото Женевско езеро. Вече облаците се разсеяха и започват да се появява слънце, което е идеално. Вече сме вътре в парка. Наистина е доста голям. Изключително зелен за месец януари. Много поддържан и се чуват птичките много тихо навсякъде. Много е красиво.